Добро утро, братя и сестри! Благославям ви в мощното име на Исус Христос. Бъдете благословени. Благодарим на Господа, че всякога и винаги ние сме под крилете на Христос. Всякога и винаги ние сме под мандата на Христос. Благодарим на Господа този ден, че Бог те е изцелил, че Бог ти отвори очите, че Бог те е закрилял. Защото в Божието писание казва: Бог толкова се възлюби света, че даде своят единороден син, не един да погине, но да има живот в Христос. Бъдете благословени, който гледа това видео. Моля Господ в името на Исус това видео да достигне всички ни души, когато гледат това видео. Чрез това видео хора да се изцеляват, чрез това видео хора да се освобождават, чрез това видео хора да дойдат на покаяние. Точно сега в името на Господ Исус Христос бъдете благословени през цялата седмица. През цялата седмица Христос да ви закриля и да ви обича. И да благославя семействата ви, децата ви. Всичко, което правите, да го правите само за Христос. Бъдете благословени. Лек ден!